Ще ви разкажа за супер храна номер 1 в света и това са водораслите АФА. Най-алкалните с 11,5 pH. Водорасли АФА са сладководно водорасло от езерото Каламат, което ги прави изключително ценни като хранителен състав. Съдържат изключително много витамини, минерали и полезни вещества в усвоима форма заради натуралния изчистения си характер. Много полезни на бета-каротен, на протеини, на желязо, много повече от морковите, от спанака и от месото. И в усвоима форма най-важното. Водорасли АФА спадат към биогенните храни, които дават енергия на организма, а не отнемат такава заради консумацията. Водорасли АФА са клетъчна и ментална храна, подпомагат нашата пней система, психо-нервно, ендокринна и имунна система и те също не на последно място са адаптогенна храна, помагат на тялото ни да се адаптира към всички обстоятелства и промени в тялото.